Здравейте, YouTube, аз съм Diamond Man и това е Minecraft. В този епизод ще си построя къщичка, такава по-голяма, не е такава Не. И това е първи епизод, нали? Започнах да снимам. И бях направил една тролска къща. На тролска къща и сега правя по-хубава така от Stone Bricks, Cobblestone дърво. Джунгла, нали? И мисля, че ще стане яко. Един пич ми каза идеята на къщата. Няма му казвам не къщата, той снима. Просто не го знам. Що те? Изран го или какво? Да, знам. Ама снимам има гледания. От моето село е. Те от моето село всички снимат, да кажа. Има един човек, дет много го изсрам да снима. Няма казвам имена, той има профил в VBOX, ама няма го казвам, може да го ставя линк в опис. YouTube, и сигурно YouTube, мога не го знам как е. И тук с един приятел говоря, ама той не са чувал клипа нищо. Малко дърво. Манинко. До джунглата ще отскочим. Така, сега. Да искам джунгл. Тук само му сакатил джунглата, бе. И... омага. Да, бе. Да, този приятел изговоря с него каза. Тарзан ще ма чакал. Омага, Миро, ти каза Тарзан са качи на дърво. Да, бе. Ако да тази полиция имам гледания, нали, мога да снимам и на текит, на един ланчар. На текитчето. Кракнато ланчар, нали? Защото не съм скупен акаунт. И то там има Rayminimap, така добавен към кракнатата версия. Optifine и too many items са. Има едно робоче, дето може да го научи, дето ти копай, да кажем той. Там отивате в мината, копайте ги. И после му влизаш в инвентаря и му вземаш рудите, които ти скопал. Или айтами там, стол, кабел, така глупости. И като направя къщичката, ще я обзаведа и ще спра клипчето. И другия епизод пак ще отида, сигурно ще копам. Да, ще копам другия епизод. Влязох в една пещера, гледам голд, копам едно купче, гледам диаманти. Някакво много... Копам се голда и намирам диаманти. Поте, добре. Къщата ми сега покрива ще почна. Покрива ще ми остава от Cobblestone или... Кой да го направя? От Cobblestone ще го направя. Да, Cobblestone. Стълби. Трябват ми стълби, Cobblestone. Cobblestone мисля, че ще стане як покрив. Аз по принцип не обичам много да се Stone Brick, ама се сетих, че става. Така, 3-6 стълби, после още ще вземем като трябва. Омага, много съм глупав, бе. Тъй. Някой много се кефя. Ще снимам. Пичозо е. Ще ви кажа още нещо до YouTube. Посетете профила на
посетете профила на Чантата 13. И на Мирослав Коларов също е там. И на Дъки Плей. И този покрив ще стане як. И на Сюжан БГ посетите профила. Така. Отивам за малко скала. Ти забудь. Да кажем втория. Да свъртя покрива и това ще е от мен. С този клип, като само да свъртя покрива. Другия клип ще го довърша. Пак може и офлайн да го довърша. Не знам. Ох, че паднах. Той заболя много. И копам. Така. Айде бе. Айде бе. Нали да се кача на покрива да си скопам, да си махна покрив, защото го обърках малко. Така. И да. Довиждане, YouTube.